Анелия. 10 години на сцената. 10 години хитове, докосващи сърцата. Търсете новото горещо DVD на Анелия с пълен запис на юбилейния ти концерт. 10 години на сцената. Една минута ми дай и само ти искам те. Обичи ме, така ме гериш. 4 секунди ти любовта отровим. Да ти викна ли такси? Анелия и новото и DVD бижу. 10 години на сцената. Представя Pioneer Studio.